Една много важна тема за парите в страната. Данни на Българска народна банка показват, че горбечиите внасят много повече пари в България от чуждите инвеститори. През месец март сънародниците ни, които работят зад граница, са изпратили на роднините си тук цели 76 милиона евро. Оказва се, че нашенци масово заменят българското поле с това на Испания и на Португалия. Една история от село Горно Осеново разказват Яна Николова и Георги Георгиев. Испански флаг се вее над българското село. Там изкарваме пари. Оттам ни хляба. А хлябът, казват, трябва да се уважава. Испания ги храни вече 10 години. С труда си там Веска и Юлиан плащат за спокойствието тук. И за балове, и за сватби, и за дом. Bien venido. Какво значи това? Добре дошли. Хайде да влеземе все пак. Тази къща цялата ли с пари от Испания си я взех? Да. Всичко от Испания. Така тече животът в Долно Осеново и в още много села. България е втората страна след Литва в Източна Европа по дял на горбечийските пари от брутния продукт. Сега при относителната стагнация и забавен инвестиционен процес, всъщност инвестициите са по-малко и затова мигрантските пари или парите на горбечиите всъщност добиват все по-голяма важност. Испания на терасата, в ежедневието и в портмонето, но не и в сърцето. Много се вълнувам. Последваме в София. Страшно се радвам, че си стъпвам на българска земя. Много повече ми се иска да сме тук. Ето виждате много добре. По принцип съм патриот. Това е Васил Левски. А и защото в България остава най-милото. От този клас само 6 деца няма труднина на горбет. Когато имаме мероприятия от рода на тържества, посветени, да речем, на празника на мама, тогава го усещат най-силно. Значи имали сме случаи децата да се разстройват, да плачат. Ти какво искаш да кажеш на мама? Че много их обичам. Тя беше ли с тебе на първия учебен ден? Изпрати ли те тук на училище? Не. Не беше? А на Коледа? Не. А на рождения ден? Не. Липсата на децата е ужасна. Почти всеки втори го изпитам, тук не само си. Ама плащате тая цена? Плащате.